пътеките към вечна младост. Дар за хората. Води, даряващи живот. Докоснати като от висша сила планини. Старинните предания за любовта и розите. Възторг от плодовете на земята. Пейзажи с нереални цветове. Хилядолетия жадувана история. Забравени покои на владетели. Неизбродими върхове и дъх на билки. Вълнения от вдъхнат нов живот. Неповторимо приключение. Ела, почувствай, сподели. Туристически район Долината на розите. Традиция и съвременност.